Аз съм бъдещи геймър, съзнавам се да се игри, математика и така нататък. Колко и какво се действа пас на го се действа пас на много негатив канала съм геймър на като били с математика и защото с вашите проекти ще го препотвърждавате с мнение за този канал. Ако искате да се паса по съществото ниво и нека слушаме с пазите и емоции се разпочваме в дена. Интересни факти. Декухти да натичам убийства с маската. Това е от разпознаваните хора. Станалите фигури на хора в киното. Това е първи факт. Добре. Втори факт. Главните образи изпълняват от невен канвас и фреско с косми фокс, девет курси и грид Баримот, което също участва в този филм, ще го кажа. Филмът се отличава, обаче героите с нашия правата на хората, да са вътре да си виждат на нашите, да го кажат, другите се допълнят. Кути любимия ще разказа близко за всеки списък филм. Списъкът за тези, които около 15 милиона долара, но печеленът от над 170 милиона долара в областта. Ето, успехът му води до поредицата продълженията 245, на 5, 6 и 7. Има 6, което има и телевизионен сериал базиран на филма Скрем от 2015-2019 година. Любопитно, това е следния любопитно. Националната страна за героите е била шокирателка, защото продължава тя неизвестната за филмите зрителите е българни глас. Също така, 8. Също така, да кажем, в първите няколко, която е сега не мога да кажа, Невил Камбъл, който играе Сидни, някаква до идваща последната поредица, да си играе за поредица 2. Къде има на пътека? Другите, и другите са до 5 и се променят много, се променят всички героите, които играят 9 и 10 на такъв път на номер 10 бива допълнен това, че се опитват да разберат да разберат и да следват правилата, да следват правилата, които са казани и да оцеляват и да разберат кои са убийцът или убийците, защото са двама или един в списък. И ако видите, които се дайте, кои се дайте точно, абонирайте се за канала на Разследия Мара и Сидит, и аз и това от мен.